Често ми задават въпроса как протича оперативното отстраняване на една бенка. Винаги се прави в операционна, за да бъдем стерилни. Операционната изглежда страшна, но ако се абстрахирате и си представите, че го правим само за да не възпалим раната, може да бъде и като едно интересно преживяване. Нека ви разкажа повече за упойката. Използва се, независимо от размера на бенката, в повечето случаи така наречената локална или местна упойка. Това означава, че тя се инжектира там, където ще се работи. Не в самата бенка, а в кожата около нея. Използва се много тънка игличка, обождането се усеща, за жалост е болезнено, но само за няколко секунди. Твърде често не се различава от усещането при поставяне на упойка при зъболекар. И след това мястото изтръпва и усещате само допир и натиск. Никога не започваме операция преди да сме се уверили, че пациента не усеща абсолютно нищо неприятно. Т.е. винаги правим първо проба за чувствителност. Не се страхувайте, ако искате да отстраните нещо, допитайте се до мен.